Знаете ли, много пъти ми задават въпрос миришлерци: защо не излизаш по центъра? Викам: защото не знам цигански. Аз имам 111 празни къщи. 111. 164 човека самотника. Имам 1000 души безработни. Имам 150 циганчета, които всяко ми участват тук на магазините. Всичко става с тях мръсотие чудо. Кой да го чисти? Един човек нямам кой да е. Всеки 5-6 месеца различни и циганен българин ни храни. Много не е страх. Винаги сме под напрежение. Но няма как. Те завзеха, изкупиха къщите ефтино и завзеха цяло Миричлери и няма друг начин. Чували ли сте някой да ви тропа по прозореца нощем, да ви стряска, да ви заплашва? Веднъж моят син чу, като обикаляха край къщи, обаче докато изкочи като свет на лампата и всичко се скри. Страх ли ви е? Еми, как няма да не е страх? Те ходят, правят бели на хората по къщи, особено такива самотни, като нас си е страшничко. Уключени, заключени. Аз живея тук в тази къща. Самичка съм, сина ми почина, но децата, нали, знаеш, чако по пътя си. 15 години съм сама. Само да ви кажа, на 2 вечера ми тропаха. Тропаха ми ги и я ги знам, кои са дет ми тропаха, ама нищо. Ами не съм самичка, ама почти идват децата. И когато не идват, влизат циганя. Влизат, а тук вратата ми разбиха там. 2 парцели са в празната парцела. Влизат, дървата ми взеха, на кладенеца помпата взеха, крадат. Не ви ли е страх така да живеете самичка? Страха е голям. Голям е страха. При едно леко тропване и сърцето ти почва да тупти двойно. Да, стресът е голям. Циганина не може да се интегрира. Или циганина, преведено на български: откради, вземи и живей. През деня има електропровод, сутринта го няма. Това беше най-големите кражби в Миричлери. Ние минаме през всичкото. За всяко нещо можем да дадем пример. Не може, приказвам се, един възрастен човек, който е бил цял живот, трудно се дал всичко от себе си и ми вика: на всяко кише в моите градина или на моите врати има стоен по един сап, по една брада. И ти на война ли ще отиваш? Ти трябва да си спиш спокойно в старините. Как да разбирам, че ние живеем спокойно и някой се грижи за нас? Значи аз вечер рано ставам и полицай. Като се обадят 2-3, ери къде се тропат хората възрастни. Те ги страх от всякакъв шум. Взимам пиштова, взимам фенера и го чувам по тавани, по салми, да видя какво става. И тук има една малка групичка от малолетни циганчета, които ми правят непрекъснато били. Днес аз ще направя пейките с нови дъски, ще ги боядисам, ще ги цементирам от ресторанта. Всичко извратено, чупено и вратено. И нямаш право нищо да направиш. Тъжна история, която няма смисъл да я говорим. Само един човек имаме и той е млад пенсионер. Друг нямаме. Това е центъра на града. Ами, за мен аз съм си го измислял. Колкото по-добре бързо си ида, толкова по-добре. Той не само ти. Няма шанс. До 2009 година Миричлери е балнеолечебно градче и се радва на уникалния по рода си минерален басейн. След екологичната бомба, следствие работата на братя Прокопиеви, всичко в града е напълно унищожено. Сега се намираме на едно от съкровищата на град Миричлери. Това е минералният басейн, на който са се учили да плуват, почивали са, били са в приятна почивка и разходка и удоволствие. Имало е по 2000 човека на ден. Имаше палатки с чужденци от Чехия, от Полша, разпънати тук. Тук вреше от хора. Гамжилото беше неописуемо. Вечер работеха дискотеки. Щастливи бяхме. Имахме минералната вода в изобилие. Беше просто невероятно да се почувстваш, че си мерешлерец, като видиш колко хора идват тук и да спортуват, и да плуват, и изобщо.
красотата беше неописуема. А вижте сега в какво състояние се намира. Не знам, не искам да опреквам никой строй, но управниците от общината, те стопанисват сега това. Дадено е на тяхна концесия за 25 години, минералния извор, минералния басейн и вижте те как го поддържат, вижте какво състояние се намира. Ние искаме нещо да имаме, те ни разрешават, не ни дават ход да се развиваме и болката ни е огромна. След екологичната бомба, следствие работата на братя Прокопиеви, всичко в града е напълно унищожено. Потърсих и Иво Прокопиев, който до 2014 година стопанисва Каолин. Господин Прокопиев, спрете, искам да ви задам няколко въпроса, свързани с работата ви в Каолин. Искам да ви подаря и стихотворение, господин Прокопиев, написано от кмета на Меричлери. Това е и отношението на Иво Прокопиев не само към екипа ни, а и към поколения болни от левкемия в Меричлери, и към съсипаната околна среда, и към един доскоро процъфтяващ град, напълно заличен от него. Сега ще получите ли пенсии? Нали? Правителството се кани. Няма да получим. Последно на обед гледах новините. Няма да получим нищо. Средствата не стигат. Как стигат за магистрали, как стигат да ходят в чужбина, как стигат за нови коли и много други придобивки. За пенсиите няма. Ние сме си ги изработили тия пари. Къде отиват? Това са наши средства, удържани от заплатата, които са пенсионерите. Колко години сте за да работите още? 77. Трябва да работя. Концесионната такса на 1 тон варовик по неговия договор на Прокопиев беше 46 стотинки на тон. Разходите за добив на 1 тон, включително и транспорта до комплекс Марица Изток, е около 10 лева. Продажната цена, на която той продаваше, беше 27 лева. Тоест чиста печалба около 17 лева на тон, изчислено от специалисти около 30 милиона лева. Само за 3 години. Аз твърдя, че такъв ръст на печалба няма нито при продажбата на оръжие, нито при продажбата на наркотици. 7-8 месеца се мъчи да ма махне като правител, махна ма в край на краища, даде фирмата на братовчети и за няколко години я ликвидираха с цел личностно обогатяване. Разпродадоха всички машини, които бях купил за производството. Вследствие на стрес получих заболяване, диабет и ми ампутираха двата крака. Приватизацията на Каолин е сред най-съмнителните сделки след прехода. През далечната 1992 година Прокопиев идва от Разград, столицата, и започва работа в икономическия вестник Пари. Година по-късно със своя колега от там, Филип Харманджиев, основават вестник Капитал, навлизат в медийния пазар на реклами и получават щедри пари в замяна на удобни вестникарски статии. След падането на правителството на Жан Виденов през 1997 година и встъпването на Иван Костов като премиер, настъпва златното време за Прокопиев. Само 5 дни след встъпването си в длъжност, Костов слага държавната Каолин в списъка за приватизация. Въпреки големия интерес от чужди компании, Каолин е приватизиран от фирми на Прокопиев и с помощта на кръга, известен като Агнешките главички. Схемата на придобиване е чрез работническо-мениджърско дружество, оглавено от брат му Александър. Оценката на Каолин е многократно занижена, а докладите за стойността му се правят от компании на Прокопиев. И въпреки, че други независими аудитори оценяват стойността на Каолин на 31 милиона лева, Прокопиев я купува за малко под 4,5 милиона лева, като една незначителна част от парите са платени в брой. След като през 2014 година Прокопиев продава Каолин на германския концерн Кварцверке, те го осъждат да плати 2 милиона евро неустойка. Оказва се, че Прокопиев умишлено излъгал при продажбата на дружеството и е декларирал несъществуващи складови наличности от Варовик и Каолин.